Госпожо министър Петрова, България какво подкрепя ли всъщност Киевската се декларация? случи в Украйна? Подписахте или не подписахте декларация? Какво стана? Никой не е подписвал никаква декларация. Такъв тип декларации не се подписват. Декларации от такъв тип се приемат постоянно на различен вид формати. Нашата позиция остава абсолютно една и съща като допреди. България защитава своя интерес, но не пречи на своите съюзници и на останалите партньори да защитават своя и да участват по линия, по която те искат. Така че в случая не е поеман абсолютно никакъв ангажимент за участие на България в коалиция на желаящите или какъвто и било друг тип формати. И крайно време да се спре с тази спекулация. Интересното е, че точно в тази седмица се развива такава буря в чаша вода. Добре да замислим защо това се случва, защото в понеделник ясно показахме, че България може да защитава своя национален интерес и въпреки това да не бъде изолирана, а напротив нашите резерви да бъдат взети предвид и да излязат от санкционния пакет и въпреки това ние да го подкрепим. Така че именно в тази седмица се развива една буря с цел да отмести вниманието върху това. А истината е, че за първи път от доста дълго време насам България се бори за своя национален интерес, а не следва сляпо някакви инструкции на други посолства. И е крайно време да приемем, че това ще бъде така от тук нататък. Имаше ли разговор обаче по отношение на точката, която включва коалицията на желаящите? Проведохте ли такъв разговор? С кого? В хода на форума дискусия какво да е съдържанието на тази декларация и вие изказахте ли възражения срещу точка 7? И точка 11 също така за трибунала срещу Путин. В хода на дискусията на форума не е водена никаква дискусия по време за тази декларация. Фокуса на дискусията беше какви са начините в настоящия момент да може да бъде помогната на Украйна. Различните държави, участници на този форум, могат да го направят по различен начин. От страна на България такава подкрепа смятаме, че може да има в енергийната сфера, която да бъде взаимно изгодна. И в тази сфера работихме и на последващите срещи около тази среща, съответно с моя колега Сибиха и с представители на Нафтогаз там. Така че в тази сфера беше нашата работа. Вие получавате декларацията като готов текст или участващите на форума заедно го изготвят? Получаваме декларацията като готов текст, като има утвърден вече език от предходни такъв тип срещи. Имайте предвид, че това не е първата среща, на която България участва. Предходни български правителства вече са участвали на такъв тип формати. Изразите ли критики към част от тези точки в декларацията? Да, и цялостно подкрепяме. Тези точки по никакъв начин не ни ангажират. Ние, както казах и преди, даваме възможност на останалите държави да подкрепят по начин, по който те преценят. Тъй като това не е ангажиращо, не е проблем за нас. Ако ни ангажираш, те ще изразяват. Спрямо другите държави, България е представена на по-ниско ниво. Останалите са изпратили президент, вице-президент, министър-председател. Вие сте външен министър. Имаше ли да се тълкува ли като знак, че България е представена в сравнение с другите държави на по-ниско ниво? Абсолютно нормална практика, когато един държавен глава или правителствен ръководител не може да присъства на дадено събитие, да изпрати външния министър. Това е практика и в други страни. Станахме свидетели, че дори на среща преди това на коалиция на желаящите имаше такива случаи, така че това няма нищо нетипично в него. Важно за Украйна и посланието, което получих от моя колега Сибиха в първия ден, в който го видях в първата минута, е, че благодаря, че сме там, защото за тях е важно да бъде показана, присъствието показва подкрепа, за тях е важно, че България с присъствието си показва тази подкрепа. От каква форма е тя, именно беше този фокус на разговорите ни там. Да застане България за тази декларация, ако не се приема формулировката подпис, но да застане България за тази декларация. Беше ли обсъждано преди това на ниво правителство? Вие имахте ли мандат да застанете за тази? Разбира се, че е обсъждано. Всеки път, когато някой отива да представлява България, това е обсъждано. И тъй като то не е ангажиращо към България, а позволява на останалите държави членки на Европейския съюз или държави, които не са членки, в случая това беше формат, който присъстваха и държави от Западни Балкани, да се присъединят към тази част. И пак в този контекст това беше подкрепено, но по никакъв начин не е нещо, което ни ангажира. Защо се сте подкрепили? Откъде идва тази разлика? Това е решение на Сърбия. Имате предвид, че Сърбия не е държава членка на Европейския съюз. Сърбия е в доста различна ситуация. Сърбия поддържа много активен диалог с Русия. Има много различни позиции от България. България подкрепя и гради своята външна политика в рамките на Европейския съюз и в рамките на този Европейски съюз намира своят интерес. Тогава, когато нещо не ни ангажира, но дава възможност на нашите партньори да изпълняват ангажименти, които те могат да искат, това не ни пречи. Как България ще работи по точките и приоритетите, които са заложени в тази декларация и в какъв формат, ако няма да участвам в коалицията на желащите?
Тази декларация е много обширна, тя по никакъв начин не дава ангажираности, които трябва някой да работи по тях или да не работи. Тя дава основни параметри на възможни политически послания и по които различните държави и участници могат да работят. България ще работи в сферата на енергийната свързаност и енергийната сигурност на Украйна. Там имаме ние интерес, там има интерес и Украйна и там е сферата, в която Украйна най-много търси от нас помощ. Като външен министър, смятате ли, че изказването на Румен Радев, че мястото не е в коалицията на желащите, може да ни постави в изолация международна или, например, на ниво Европейски съюз? За пореден път чуваме тезата, че България е в някаква изолация. Не знам дали сте видели България да е изолирана, но по никакъв начин не е такава. Не случайно започнах с това, че в понеделник видяхме как България, именно категорично поставяйки своята позиция, може да получи разбиране и позицията да бъде приета. Така че няма никакъв страх от изолация. Напротив, наистина за първи път от много дълго време насам, българската позиция се генерира в България, защитава се националния интерес и не се следват сляпо инструкции. Апропо, това не е нещо нетипично. Много други европейски страни правят по същия начин. Имаме страни, които подкрепят коалиция на желащите и присъстват, но въпреки това продължават да блокират санкционния пакет. Имаме страни, които не са част от коалиция на желащите, но присъстваха в Киев. Имаме страни, които поддържат активен диалог с Русия, външният министър пътува до Москва и се среща с Путин и въпреки това бяха на среща на коалицията на желащите. Това не е нещо нетипично. В момента външната политика е многопластова и ако някой иска да следва националния интерес, а ние определено искаме да го правим, то трябва наистина да се адаптира и да намира точно начините, по които това може да се случи. Не става ясно на коя страна е България, на Русия или на Украйна в тази война? На коя страна е България? Мисля, че опитите да се вкарва в една или друга позиция, войната трябва да приключи с мирно споразумение, което да бъде трайно, да дава гаранции за сигурността на Украйна. И Европа трябва да има ключова роля там. Кой започна тази война? Естествено, всички знаем кой започна тази война. Кой? Русия. Добре, тогава кой трябва да води в тази война? Мисля, че опитите да се въведе един диалог, който може да разделя обществото, са много непродуктивни, даже опасни. И съветвам всеки от нас да се фокусира върху това какво България в момента може да направи, така че да защити националния си интерес и в същото време да бъде полезна, за да може Европейския съюз като цяло да бъде активен участник в тези преговори за мир и те да се случат.